Фердинанд произхожда от известната династия Сакско-Бурготски. Получава добро образование и служи в австро-унгарската армия. През 1887 година е избран за княз на България след абдикацията на княз Александър Батенберг. По време на неговото управление България се превръща в важен фактор на Балканите. Подкрепя развитието на индустрията, железопътния транспорт и културата. През 1908 година обявява независимостта на България и приема титлата цар. Фердинанд има значителна роля в Балканските войни. Въпреки териториалните успехи, България претърпява поражение във Втората Балканска война. По време на Първата световна война, царят въвлича България на страната на централните сили, което завършва с тежко поражение. След поражението през 1918 година Фердинанд абдикира в полза на сина си Борис III и се оттегля във Виена. Прекарва остатъка от живота си в изгнание и умира на 10 септември 1948 година. Фердинанд остава противоречива личност в българската история. Въпреки грешките си във външната политика, той допринася за модернизацията и международното признание на България.